някакви въпроси, ако имаш други. Пациент номер 132. Беше ми написано, че се е наложило да отидеш до спешното. Каква е била причината за това? Окей, добре. По принцип е нормално, когато стойностите на кръвното са по-ниски, да скача пулса. Окей. А ти на коя ръка си мериш стойностите на кръвното налягане и как си го мериш? Да, видях за възлите. Ами, добре, а защо на лявата ръка си мериш стойностите на кръвното? Добре. Значи сега, преди да кажа за щитовидната, ще ти дам тази препоръка. Сядаш и седиш няколко минути, седнала 4 минути. Например, мериш налява, мериш надясна. Ръка след тя няколко минути, през които си седяла. На която е по-висока стойността на кръвното, на нея мериш за 2 седмици сутрин и вечер. След като си седяла няколко минути, 4-5 отново, преди всяко мерене. И записваш. Като в твоя случай ще записваш и стойностите на пулса. Това е относно стойностите на кръвното и след това ще ми изпратиш да видя. А относно щитовидната жлеза, твоето ТСХ е в норма, но FT3 към FT4 не е в норма. Тоест, то е понижено, което означава, че тялото ти